Така, последната, шеста глава от посланието до Галатяните. Братя, и да падне някой в някое прегрешение, вие духовните поправайте такъв с дух на кротост, като се пазите, да не би и вие да бъдете изкушени. Понасите един другим от теготите си и така изпълнявайте закона Христов. Защото който чита себе си за нещо, бидейки нищо, той себе си мами. Нека всеки изпитва делата си и тогава да има похвала само в себе си, а не пред други. Защото всеки ще понесе своето бреме. Наставляваният със слово да дели всяко благо с онова, който го наставлява. Не дейте се лъга, Бог поругаем не бива. Каквото посее човек, това и ще пожене. Който сее в плътта си, от плътта ще пожене тление. А който сее в духа, от духа ще пожене вечен живот. Като правим добро, да не се обесърчаваме, защото ще поженим в свое време, без да се уморяваме. И тъй, докъде имаме време, нека правим добро на всички, а най-вече на своите по вяра. Вижте колко много ви написах с ръката си. Тие, които искат да се правят, да се нравят по плът, те ви принуждават да се обрязвате, само за да не бъдат гонени за кръста Христов. Защото и ония, които се обрязват, сами не пазят закона, а искат вие да се обрязвате, за да се похвалят с вашата плът. А мене да ми не дава Господ да се хваля, освен с кръста на Господа нашего Исуса Христа, чрез който за мене светът е разпнат и аз за света. Защото в Христа Исуса нито образването има някаква сила, нито необразването, а новата твар. Но ония, които постъпват по това правило, нека бъде мир и милост тям и на Израил Божий. Проче, никой да не ми досажда, защото аз нося на тялото си раните на Господа Исуса. Благодата на Господа нашего Исуса Христа да бъде с вашия дух, братя. Амин. Нека да се молим. Господи, благодарим Ти за това слово, което е достигнало до нас. Благодарим Ти за апостол Павел, благодарим Ти за Твоята жертва на кръста на Голгота, защото без Твоята жертва ние щехме да бъдем нищо и ни чакаше вечно осъждение. Сега имаме надежда за вечния живот, ако живееме по дух, и затова Те молиме, Господи, да ни помогнеш да търсиме духовните неща, а земните и плътските да бъдат на втора линия. Молим Те, благослови това събрание, дай ни благодат за говорене, благодат за слушане, благодат за молитва, изпълни ни със силата си, Души Святи, и изпълвай ни, където и да ходим, което и да правим. Ти ни ръководи, Ти ни пази и Ти ни помагай. Над Тебе се надяваме, Тебе търсим, в Твоите ръце оставяме себе си и това събрание е поклон на името Ти. Амин. Така може да седнете. Разбира се, тия неща ние ги четеме, препрочитаме ги, учиме се как да постъпваме като християни. Когато видиме некои наш брат, сестра, че падне, че се препъне, че се греши, какво да правиме. И тук апостола ни съветва, явно Святия Дух чрез него. Такъв човек да го поправяме, но с кротов дух, като се пазим и сами ние да не бъдем завлечени от изкушението. Защото ние сме много бързи да го осъдиме, да го скастреме, да го нараниме, да го пропъдиме от църквата. Това ни е най-бързото решение и бързото действие. А лесно е такъв човек да го осъдиме, обаче след това може да бъдем уверени,
че Бог ще допусне да паднеме в същото изкушение. Това, което съдиме другите, ние вършиме същото. Бог го допуска да паднем същото, за да разбереме колко ни е силата. И ако от нещо ни е опазил, това не е наша заслуга, а е заслуга на Бога. И ако в нещо ние можем да се похвалиме, можем да се изпитаме себе си и сами на себе си да кажем, нали, ей, аз това устоях, ето тук устоях, тук устоях, тук опазих, това опазих, само че на себе си, вътре в себе си, защото съвестта ще ни подскаже какво сме опазили, а колко не сме опазили. Веднага ще ни заговори съвестта и ще каже, да, това опази, а онова опази. А там другото опази ли го? Така че, ако има някой да се хвали с нещо, това е да се хвалиме само с кръста Христов. И тук е много добре казано, който счита себе си за нещо, а бидейки нищо, а бидейки нищо, какво става? Лъже себе си. Лъже себе си, Димчо ми посна една записано на интернет, там едно свидетелство на една жена, която е читала себе си за праведна. Ходила е редовно на църква, пеела е в хора. Изобщо е била праведна жена. Обаче дава, Господи дава да изживее, нали, че тя умира и пътува директно към центъра на земята. Пътува към Ада, но Ада е затворен, там има врата. Нали, когато аз сънувах тия момичето от Божия църква и летеца, офицера, които стоят пред вратата на Ада, тя беше заключена и там стои на портала един ангел и казва, отваря вратата, щом дойде заповед от Бога и ги вкарва вътре. И тя вижда вратата заключена, но вижда Ада отгоре и пита, защо, Господи? Та аз хода на църква, та аз пея в църквата, та аз се моля, та аз чета Словото Ти. Защо, Господи? Та аз Те обичам, Господи. Да, Те обичаш ми, но не си простила на брата на мъжа ти. На мъжа имал брат и явно те са имали нещо, или дълби, или нещо, и тя не му е простила. Нема да плъеш в небето, ако не си простила. Ако не си простила. И нека да се опомниме ние, които се мислиме за нещо, да видим има ли човек, на когото не сме простили. Има ли? Огледайте се, вижте. Направил ми е зло, наругал ми е, оскърбил ми е, подиграл ми е. Простихте ли му? Делихте се там за имот. Простихте ли му? Ако не сте му простили, обадете се и му простете. Може и сестра Марта да ни слуша. Нали, тази сутрин имах един сън, че виждам някъде нощта и някъде от северната страна се появява една светлина в образ на кръст и осветява земята. Идва тук надолу към земята и чувам глас. Това, което е казано на Марта, е истина. Аз не го повярвах, Марта ми каза, че се е молила и както се е молила, дойди Господи и чула глас, който като отдалече, некъде отдалеч, казва, идвам, идвам. И аз си казвам, а те, от колко време ги слушам, идва, идва Господ, утре ще дойде. До година ще дойде, но идва. Идвам. И понеже сестра Марта почти всеки ден ми се обажда, когато ми оцели. Вчера не е могла да ме намери. И казвам, сестро, помири се с брат и сестра ти. Тя се оплака от брат си, от сестра си. И онзи ден казва, брат Петър, обади се на брат ми. Оказва, че той е много закъсал. И ми стана жал и си поговорихме, защо трябва да се напълваме така. Едни да се за делби, за имоти, за бащини, изпокарат се и не могат да се гледат. И си ходят на църква хората, пеят си,
молят се и не са простили на брата си. А се мислят за нещо, а в действителност са нищо. Човек, който не е простил на брат си, в действителност е нищо. Защото той не може да прости на брат си, на сестра си, на баща си. Ние знаем, тук е една сина, болна сестра. Здравей, сестра сина отпред. Има ли човек, на който не си простила? Има. Кой? Майка ми. Защо? Защото е православна. Да викаме, колкото е просто. Тя е, вика, отзад на четвъртия етаж. Ама как може да не им проставяме? Това ти е майка, бе. Тя те е носила в утробата си. Хранила те, буила те, капала те, мила. И ти сега не може да простиш на майка. Е да, ама тя не се съгласява с мене. Еми нема да се съгласи. Нема, не знам. Е, тук се не отпред. Има ли човек на кого? Има, майка. И тия хора се мислят за нещо. Те си мислят, че са нещо, а в действителност пише тук, че са нищо. И ако ние не сме простили на баща ми, на майка ми, как може да има някакви претенции? Или на сестра ми, ние с сестра ми, заговорим или по телефона, или дома, или от тях ще се скараме винаги. Защото тя иска нейното да бъде и аз казвам, не съм съгласен с тебе и войната започва. Не съм съгласен и толкова. Ама тя си ми е сестра, аз не мога за сега да ни нещо казала там по словото, тя не го разбира или аз не го разбирам и тя ме критикува. Добре, нека ме критикува, съгласен съм. Това, което ме критикува, намира ми грешки, като говоря или цитирам нещо и тя го намира веднага, дебне ми, тука сгреши, е тука е така. Благодаря. Но това е сестра ми, може ли да гониш гарес и да се мразиме, да се ненавиждаме и да викаме, ние сме нещо, аз сме нищо. Какво да правим? Да изпитваме делата си и тогава ще има похвала само къде? Само на себе си, а не пред другите. Нека да изпитваме делата си. Какви са делата? Молиме се. Хвалиме ли се за това, че се молиме за това, за оня, за един, кой си? Постиме. Похвалихме ли се, че постим? Правиме ли благодаяние? Хвалиме ли се или го правим така да ни видят? Когато, тук не се събира десятък, ама когато се събира десятък, така да пусне по-голема банкнота там в дискус. Не десятък, а дискус. Да ни видят, че ние пускаме по-големата банкнота. Или както царство му небесно, един пастир веднъж дигнал тамвона ръката така и давам 500 лева за Божието дело, обаче искам тия пари да ми се даде точна сметка къде ще отидат. И добре, ще ти се даде точна сметка. И да ти се даде точната сметка, братко, 500 лева изгоряха. Защото ти се похвали пред цялата църква, че даваш за Божието дело. А какво трябва да правим? На тайна. Да постим на тайна, никой да не знае. Да се молиме тайно, когато никой не знае. Нощно време, когато всичко спи, ти ставаш, се молиш и само Бог знае. Даваме на някой. Ето, аз имам такива случаи, някой казва, ето, дай тия пари на еди кой си, да си плати там парното или тока, но не му казва и откъде са. Не му казва и откъде са, за да не знае никой. А не да спечелим благоволението на той, който му даваме, да той после да ни бъде благодарен. Нема как да ни е благодарен. Гледах едно интервю с Ботю Ботев, който е бил шеф на разузнаването и четах книгата на Русо, аз убих Луканов. И той е много наежен срещу Ботев Ботев, обвинява го, но той казва една истина. Луканов даде пари на много хора, като се надяваше, че те ще го пазят, а точно те го ликвидираха. Той се надяваше, че тия хора, на които е раздал пари, ще го пазят. И ние сме свидетели с Димчо, при един младеж,
който беше ни раздал пари на приятели, за да го пазят. 30 000 лева беше дал на един да го пази и той го ликвидира, отрепа го и го закара в Брезник там и го запали и го изгори. За да не му върне парите. Разбирате ли какво правят първо? Ние си мислиме, че правиме благодаяние. Ама всички такива сметки ги има. Четете царете и ще видите какво става там. Един цар еврейски, много добър. Върви по делата на баща си Давида. Обаче реши да воюва там с сирийците и отиде на помощ от Египет. И той му каза, пророка го срещна и му каза, ти разби амоници, разби тия, ти беше с Господ, вършиш и всичко по Божието дело. Къде си се гнал тя да търсиш помощ от Египет? Господ ли воюва Египет воюва? Затова ще паднеш, сега ще загубиш. Ти ще ми кажеш, вържете го това пророк там, като се върна. Като се върнеш, ако се върнеш изобщо. Друг цар, върви по Божиите пътища. Разчита на това, разчита на оно и после отиде при Ахав там, нали, при този отстъпник и айде и той. И Бог праща пророци и казва, бе, добре вървеше, всичко хубаво. Така сме и ние сега, вървиме добре и тръгнеме на някъде и се отклониме и си мислиме, като сме добре, слава на Бога, добре сме, добре сте и се надигне духа ни. Възгордееме се и хоп, паднеме. И тогава, като паднеме, почваме да се паникосваме и ако има около нас духовни хора, ще кажат, е, брате, е ти падна, защото така и така възгордя се, погледна много от високо на другите, уча да съдиш другите християни и затова стана така. И трябва така да го наставяваме, че да се върне и да се поправи. Наставлявания със слово да дели всяко благо с оногова, който го наставлява. Е, тук е задаването, но всичко това трябва да бъде свободно от сърце, не да се дава. Разбира се, има хора, които нямат нужда от тия блага, нали, които проповядват Божието слово без пари. Има Господ ги снабдява от друго место и няма нужда да се грижат за това как да бъде нахранен или облечен това, който те наставява. Но можеш пак да споделиш някои от благата, които имаш. Нали, ако всеки ден баници, да ме поканиш на една баница, нали, една вечер. Или нещо друго от такъв род. Да не ти се свиди, да не ти е стиснато сърцето, а да можеш да ги поканиш, да ги нагостиш такива хора и в тия събирания домашни, ние знаем, че се говори за Бога, за вярата, там се разкриват някои неща, някои заблуди, някои измами, които хората са объркани. Защото ние виждаме, че маса хора в България са с промити мозъци. Те са настроени и враждебно и виждат истината и върват на там, дето не трябва да се върви. И са готови да се бият и да воюват за лъжата. И проповядат някоя лъжа, не могат да се опомнят и на такива хора как да им се помогне. Трябва кротичко да им се каже, чакай бе, не е така бе, не дейте така бе хора. Не дейте, не скачайте толкова много високо. Не дейте се лъга. Бог поругаем не бива. Каквото посее човек, това и ще пожъне. Бог поругаем не бива. Аз съм свидетел на много. Тук имам, казвал съм някои неща, мога да ги кажа отново. Нали, няма много да се забави.
В моето село живеял един човек, Никола Налбантов, преди 9 септември и бил много богат. Един ден, там старците са ми разказвали, като сетели на пейката там пред една кръчма, той минал с коня и старците казали: «Чорбаджи, много са хубави нимите, ако Господ опази полето от градушка, голем берекет ще се изсипе». Той си изправил на коня и казал: «А, мъчно Господ ще ме направи сиромах». И препуснал към полето. Старците и цъкали: «Леле, кой говори това? Кво говори това?» Но това на време да се каже такава дума, сега е масово явление. Това и по телевизия бръщолеят глупости, колко искат. Ама те си и патат, те не се усещат откъде. Минава известно време, то отива да види нивите и кога гледат, коня пристига. Закачил се чорбаджията за стремето и виси и спира коня пред старците, главата му разбита. И старците: «Олеле, колко бързо Господ те направи сиромах! Колко бързо!» Слушал съм едно свидетелство от един пастир. Отишли на Витоща и там се заговорили с някакви хора. И той започнал да им говори за Бога, да им проповядва, че Бог е сътворил тая красива природа, да му благодариме за дърветата, за Витоша, за всичко. Обаче един атеист дигнал главата нагоре към небето, зинал и извикал: «Къде си, Боже? Ела да се пребориме с Тебе!» И вика, както беше зинал, една пчела влезна в гърлото, ожили го и докато го свалиха до княжево, той свърши. Нема да събара планините и планетите да се бори с тебе. Една пчела, колко си бе човече? Къде си тръгнал бе? Бог поругаем не бива. Коце, мой колега, Костадин Коцев се казваш. Като отидах на работа в КЗО-то, веднага са докладвали там на шефовете, и после се оказа, че на началника на Трето районно, брат му, работи там в Кезовото. И той точно влиза и казва: «Ей, некои хора вярват в Бога». И Коце се обърна и напсува Бога на майка. Отиде Коце командировка и го докараха умрел. Докараха го умрел, аз съм свидетел. Той е същия, брата на шефа на Трето районно, започна да ме подиграва. Знаете ли, че бай Пешо верва в Господ? Вие знаете ли, че Петър Велев верва в Господ? Аз не му обръща внимание. И имаше некои събрани и той на събранието стана и казва: «Колеги, знаете ли, че бай Пешо е набожен?» Обаче началника на цеха каза: «Асене, ти си глупак. Бай Пешо не е набожен, а е верующ. Аз съм атеист. Аз съм атеист, но майка ми е верваща. И когато некой говори против верващите, говори против майка ми. Още един път, ако кажеш една дума против Петър Велев и го подиграва, че е вярваш, ще ти изсвърля от отдел». «А бе, шефе, не бе, аз на шега». «Нема на шега». Обаче Асенчо, добър човек, добър работник, специалист добър, добър, по-човешки добър. Отива в НДК-то, некой го поканил на евангелизация и той идва понеделник и вика: «Бай Пешо, и вие ли сте от тия побърканите?» вика.
Защото, вика, там едни говорят на други езици, о-о-о-о, и се подиграват. Вика, Сенчо, не се подиграй, че като те плесне Господ, не може да ме плесне. Знаеш ли какво правиш? Хулиш Святия Дух. Хулиш Святия Дух, този грях не се прощава. Другия, каквото ме хулиш мене, аз ти прощавам и Бог ще ти прости. Ако хулиш Исус Христос, той ще ти прости. Но Святия Дух не се прощава. Знаеш ли какво говориш? Ха-ха-ха, глупости! Разболя се Асенчо и след една седмица го докараха мъртъв. И се оказа, после като вървиме на гробищата, нали, на погребението, шефа стои до мен и вика, е той, който върви зад ковчега, е брат му, той е началник на Трето реално. Нека ме чуе, кой е жив и здрав, Бог да му даде покаяние. А той беше казал на Атанас Ризо, иди кажи на твоя приятел Петър Велев, че ще го побъркаме и ще го пратиме в Лудницата. Той дойде и ми казваш, бил на разпит там в Трето реално. И какво направи Господ заедно да погребаваме брат му? Бог поругаем не бива. Бог поругаем не бива. Видял съм и други случаи, да не ги разказвам, може би още десетина случаи, които съм свидетел. Един е Любен от Рударци, който пред мен и пред Томи Караколев напсува Бога. И след един месец неговия син падна от терасата, напил се надолу с главата на плочите, разби си главата и го погребаха. И той посърна, но пак продължи да псува. И след още един месец неговия некролог на вратата на Рударци. Любен се казваше, аз съм свидетел. Бог поругаем не бива. И каквото човек сее, това ще жене. Ако хвали Бога, ще бъде благословен и похвален. Нали? Ама ако сее омраза, омраза ще жене. То имаше един огромен списък. Беше го направила сестра Костадинка Панова. Не знам дали го знаете този списък. Кой каквото сее? Ако сееш това, сееш жениш това, ако сееш това, жениш. Ма цял списък. Каквото сееш това, жениш. Нали? Цял списък. Каквото посееш, това ще пожениш. Сееме омраза, искаме любов. Еми няма как да стане. И зависи къде и какво сееме. Къде сееме. Който сее в плата, от плата ще пожене тление. Който сее, който дава за плата, тук говорихме с брат Христов събота, той вече 5-6 пъти ми пита какво е плът, какво е физика, какво е тяло и не мога да се разбереме, че това е стария човек, това, което ние търсиме, нали, да изпитаме като удоволствие в живота, в тялото, не само в тялото, ами в живота има много хора, които не в тялото, ама очите да видят, да обиколят, идат до Северния полюс, ето сега, нали, там медиите съобщават за една австралийка, която била вегетарианка и казала, искам да докажа, защото по принцип вегетарианците били по-слабо, слаби хора физически, ще изкача Монт Еверест, за да докажа на хората, че вегетарианците също са много силни хора. Обаче 400 метра под Монт Еверест и се свършва кислорода и тя умира и остава там. Не можа да докаже на хората, че вегетарианците са по-силни от другите хора. И има коментар, нали, в интернет. Не, че са против вегетарианците, но човешкият организъм има нужда от всички елементи, не само от едни елементи, не само от такива. За определени неща вегетарианството е добре. Ето виждате,
Димитър Куличев е вегетарианин, 91 година. Цял живот яде само плодове и зеленчуци. И въпреки това е жилав и здрав. Слабичък е, но жилав и здрав. Но трябва да помните, че и Хитлер е бил вегетарианец. Той е бил също вегетарианец. И то твърд вегетарианец. И каква полза, като е ял човеч и избивал толкова народ. Затова, къде се е? Как да се е в духа? Ами ето, тая сестра се е там в духа и печати мирни договор. Друг се е в духа, купува Евангелия и ги занася на своите родини. На всеки своя родина, по една Библия, по едно Евангелие. Ето ти, сееш в духа. И тия хора отиваш и им казваш, утре, други ден, и аз се притеснявах за моите братовчеди, аз им дадох на нали, със сестра ми имахме 27 първи братовчеди, т.е. ние заедно с нея сме 27, иначе имаме 25 и ние двама 27. И се постарах на почти всички братовчеди да им занеса по една Библия и да им говоря за Бога. И нещата не върват. Не върват. Обаче, знаете ли какво става? Сега децата им ми се обаждат. Не те, а децата им. Библиите са останалите. Те са чели. На мен не ми верят. Нали? Аз съм по-стар от тях, така ми викат, нали, и децата им, голем батко. Значи толкова ви ми викат голем батко. Абе, голем батко, кой може да го изпълни това, бе, тази Библия, кой може да изпълни, бе? Ма нема да изпълнява цялата Библия, седни и чети. Седни и чети. Един по един, моите братовчеди си заминаха, но преди да си заминат, обикновено отиваме, молиме си за прошка на греховете, четеме мирния договор и те си заминават. Не вярват, че може да бъдат и церени. Е, сега има тук една сестра, която знае за една моя първа братовчетка, Анна Захариева. Не вярва. Занесохме и Библия, даваме, но слава Бога, нейната дъщеря пък е повярвала при тия, и беха там. Лютераните. И Господ си има грижата. Посетихме я. Абе, Ани, абе, повярвай, бе, има Господ, бе, абе, повярвай, бе. Абе, жив е Господ, аз ти казвам, аз знам, че има Господе. И накрая не вярва, това е положение. Искаш ли да се молим? А, да се молите, молете се. Молете се за мен. Всеки почти, почти всеки човек е съгласен да се молят за него. Обаче техните деца, сега един по един ми викат техните, голем батко, може да дойдеш у нас, има проблем. Ела у нас, жена ми има проблем. Ела, еди, къде си? И ме слушат. Сега ме слушат внимателно децата им. А те, моите братовчеди, не можеха да ме слушат, защото те беха по-учени. Нали? Те са с висше образование, един професор, и той, професор беше, казва, апостол Павел е объркал вярата на юдеите. Абе, бате ми, то как ще обърка вярата на юдеите, бе? Не е така. И така, те повече знаят, повече знаят. И малко са хората от моите родини, които ми вярват. Но пък има хора по света, които ми вярват и казват, ето в Германия се обаждат, казват, вярваме ти. Миналия път ви казах, че
Методи ми пише, некој там по интернет писал, тоа Петар Велев не мога да го понасам, но всичко което каже е истина. Значи тој приема истината. Макар че не може да ме понаса, ако иска да ме понаса. Понаса, не понаса, сейте. Сейте в духа, на братовчери, на чичовци, на леди, на баджанаци, на каквито и да са, сейте, сейте в духа, сейте, говорете на тоа народ. Сейте и ще видите, че рано или късно ще поженете. Когато си отиваше един от моите роднини, и аз се молих за него, чух глас, който каза, който със сълзи, сълзи е ходил да сее, със радост ще се върне, носейки снопите си. Когато отидах на другия ден при него, той съгласи да направи помирния договор, да си изповяда и Бог подейства в живота му. Така че работете там, на духовния фронт, защото малко са работниците, малко са тия, които говорят истината. Малко са, ето, отворете интернет и ще видите какви хвалби, какви чудеси, колко духовни, колко велики, колко велики и истината е заобикалят. Ако може така да минат по край истината. Колко са велики! И пак ми казвам за Дейвид Уилкерсън, защото някои може да не са чули в последното си интервю, впрочем не последно, а когато е бил в България, казва, за мен е важно само едно. Исус да каже, Дейвид, аз те познавам. Това ви е достатъчно. Не ме интересува, 30 книги съм написал, не знам колко църкви, това въобще не ме интересува. И това съм сигурен, че Исус няма да каже, браво бе, ти направи 10 църкви, ти там отиде между наркоманите и измъкна от наркоманите много такива и ги направи проповедници. Не, това няма да ми каже, само ще ми каже, ела, аз те познавам, това за мен е достатъчно. Кога ще ни каже? Когато се еме в духа, ако се еме в плътта, какво ще пожени оттам? Пление. И като правим добро, да не се обесърчаваме. Нека бъдем искрени и да си признаваме, че понякога се обесърчаваме. И особено тук, когато току-що бех повярвал, и тъй докле имаме време, нека правиме добро на всички, а най-вече на своите повяра. И аз тогава казвам, не, апостол Павле, тук не си прав. Защо ще делиш хората на свой повяра и на чужди повяра? Като правиш добро, правиш на доброто, без да се интересуваш хората добри ли са и са лоши. И тогава сънувах сън, че говоря по телефона с апостол Павел. И той ми каза, какво не годуваш? Ами тук си казал, че делиш хората на свой и на чужди. Не може на всички човечи ще правим добро, без да... Ами много скоро ще разбереш защо е така. И много скоро разбрах, когато правя добро на своите повяра, своите повяра ми благодарят. Когато правя добро на чуждите, те не само, че не ми благодарят, а ми почват да ме хулят и да не годуват. Защото 10 пъти може да съм им направил добро и един път като не им направя добро и те вече са наежени срещу мен. И аз го забелязах и казвам, апостол Павел е прав. Първо на своите повяра, на своите повяра, но има хора, които се правят, че са свои повяра, а в действителност са вмъкнали в църквата антихристи, лъжехристи, които се правят на такива. Къде бехме? В Ловеч и там брат Величко Велев проповядваше по 13 глава към коринтените за любовта, за любовта, за любовта, за любовта.
И аз им казах, нито майка ми, нито баща ми, нито сестра ми, нито некои от моите най-близки роднини, Чичовци, Лели, Вуйчо, никой не ми е казал, Петре, аз те обичам. Ама никой. Обаче аз знаех, че те ме обичат. Като ме видят, радват ми се, като че ли кой са видели. Тичат да ме прегърнат, как си, като още като дете. Да, разбира се, ние такъв ред беше тогава, на Чичо, на Стринка, на Вуйчо, целуваме ръце, те ни се радват. Братовчедите като ме радват, ми се като ме видят и знам, че ме обичат. И никой не ми е казал, че ме обичат. А един ден на вратата, двама евангелски пастири на вратата на Бачо Киро ми казаха, брат Петре, ние много те обичаме. И затова те молиме, не дей да се молиш за Царя на Бога. Много те обичаме. И през нощта сънувам сън, че тия двама пастири викат господин Цветков, който беше шеф на комитета по вероисповеданията и му казват, сънувам, че съм там в канцеларията и му казват, искаме от вас да забраните събранията на Петър Велев. И той тръгва и отива в Пето районно. И съня в съня, аз оп, Пето районно. Между другото, Господ така е наредил, че началника на Пето районно беше мой съученик. Съученик, седели сме един чин, от Байло, Никола Ангелов се казва. Отиват в Пето районно и казват там на шефовете, забранете събранието на Петър Велев. Но Никола Ангелов не е бил там, други са се обадили в Държавна сигурност и от втори отдел на Държавна сигурност ме вика майор Владо Николов и казва, виж сега, ние нямаме нищо против вашите събрания. Нямаме нищо против да се молите за болни, стига болните да оздравяват. Стига болните да оздравяват. Ама ние не вярваме, че оздравяват. Ама вие се молете. Обаче, твоите братя протестират и са поискали от милицията да забраним събранието. И ние сме задължени да ви забраним. И аз казвам, аз знам кои са тия мои братя, дето са поискали. А там стоеше някакъв негов началник, защото той като говореше с него, така със страхопочитание към ми. Явно е бил някой полковник. Кои са? И аз ги казвам, той и той. И той е другия, настръхна стана и обърнаха му се очите. Как може? Откъде знаеш? Ми знам. Отгоре. Знам. Тия хора ми казаха, че много ме обичат. Обичат ли? Един ден на вратата на пак така на църквата ме посреща един от дяконите и каза, брат Петре, много знание има, много приказки, но любов нямаме, брате. А той беше ходил и беше ме предал. Ние се молихме за него, Господ го изцери и след изцерението Господ ми показа един така, едни фикуси има едни такива, един кабинет. Той кабинет ми го показваше няколко пъти и той отива там и разказва цялата история, че аз съм ходил да се моля за него и така нататък. На вратата няма любов. И аз го питах. Имам един въпрос към тебе, брате. Кажи, брат, има ли човек на планетата християнин, убеден християнин, първо убеден християнин, който много да обича Юда Искариот? Има ли така? Вие обичате ли Юда Искариот? Не. И тия неща ги разказах в Пловеч. И след службата дойде една сестра и каза, брат Петре,
казаха, че ти ще идваш тука. Иде един брат, явно кой е този брат, който обича любовта и говори против теб. Говори против теб да не те слушам. Разбирате ли ми какво ви говоря? Много те обичаме. Къде сеете? Да не любиме с език, а да любиме на дело. Да вършиме нещата на дело. Не да приказваме, както нали, аз не съм имал семейство, но гледам по филмите какво става. Нали, жените, мъжо, обичаш ли ми? Обичам. Много ли ми? Много. Еми, купи ми нови обувки тогава, щом ме обичаш толкова много. Нали, не такова обичане. Много ли? Много те обичам. Айде, купи ми нови обувки. Така да обичаме, че да поставяме другите над себе си. И затова аз изпитах и видях, тия на които им правих добро и беха вярващи, те ми се отблагодаряваха, но искрено вярващи, защото имаше и фалшиви. А тия, които беха атеисти, търсиха след това да ме обвинява, той е ти си такъв, ти си инакъв. И лъжиха, почти лъжат всички, като примерно искат пари на заем, дай ми 1000 лева и след 2 месеца ще ги върна. След 5 години го питам, какво стана с 1000 лева? Абе, на теб не ти трябва. Това са невярващите. Но теб не ти трябва, пика за какво са. Ти си имаш пари. Тия, които искат да се нравят по плът, те ми принуждават да се образвате само, за да не бъдат гонени за кръста Христов. Явно, че ония, които са се образвали и са спазвали някакви традиции, не са били гонени заради Христовия кръст. Така и днеска има неща, които ако вие старозаветни ги правите или палите събота или нещо друго, тогава няма да ви гонат и няма да ви притесняват. Но ако говорите и проповядвате Евангелието, ще ви подгонат. Ще ви подгонат заради Христовия кръст. Нали, може би, ако се интересуват и те, които коментират по интернет, какво говорят, Петър Велев е православен, Петър Велев е православен, той само защитава православните, ама не е така. Нали, аз само отговарям, кривославен ли искате да бъда? Ако искате да бъда кривославен, ама аз не искам. Аз искам да бъда православен, право да славя Бог. И какво става от тая православна църква, ние бехме с Димчо в Стара Загора, и там един свещеник започва да проповядва Евангелието. И църквата му се препълва. Напълва се до вратите. Пристига митрополита, вижда цялата тая история, удра се жезела там в църквата и казва: какво е това протестантско сборище? Но не е протестантско, този човек проповядва Евангелие. Имаше един свещеник, който като завърши образованието, го назначиха в, понеже ми беше приятел, още от младежките години, той беше гимнастик, беше завършил ВИП и аз се занимавам с гимнастика. И като научих, че е свещеник, отих да го слушам на едно Рождество Христово в Мала Шевци. Църквата беше препълнена и той проповядваше с големо помазание. След това втори път отидах, говори 5-6 минути и викам: какво правите, какво стана, бе? Какво стана с теб? И извикаха ме веднага и казаха: бе, какви са тия протестантски проповеди? Ма какво е това, бе? 5 минути!
5 минути. Отивам от църквата Света София на Разпети петък. Претъпка на църквата. Може би около 2 часа проповед. Чудесна проповед. Големо помазание. Радвам се. На другата година пак отивам 10-тина минути. Отивам при същия свещеник ми, ама чакаме ти, миналата година такава проповед дръпна тука, хората се разплакаха, засегна сърцата им. Ела вътре да ти покажа окръжното. Ма какво окръжно? Има окръжно от Светия Синод да не проповядваме повече от 5 минути. Разбира се, това беше преди време. Сега чувам, че тук там проповядват по 20 минути или по повече. Разбирате ли какво става? От голяма любов към българския народ забраняват на свещеници да проповядват с часове. Да не ми тоя народ да прогледне, да не ми тоя народ да бъде просветен, да не ми тоя народ да повярва и да не ми тоя народ да бъде изцелен. Да не ми да бъде изцелен. Оня път казах, Министерство на образованието трябва да се промени, както е било преди 9 септември, Министерство на просвещението. Народът да се просвети. Обаче един брат ми направи забележка след това и казва, брате, не си прав, що? Ами защото ще турат в това Министерство на просвещението такива мошеници, че ще просвещават народа на йога, на източни религии, на Буда, на Мохамед, че ги просвещават там. Той пак дума просвещение, ама кой ще ги просвещава? Както ги просвещават децата сега, да научат кой е Буда, кой е Мохамед. Нека да научат кой е, когато навършат 20 години, но деца на 5 години да ги учиш кой е Буда и кой е Мохамед. И после да им объркаш главите и после да не може да ги оправиш. И така, нека да сееме в духа. Защото няма работници, казвам ви. Малко са хората, които проповядат истината. Повечето гледат да угаждат на хората, гледат да събират, да си дрънкат там на китарите, да си кълчат, да си танцуват, да си отидат като на кафене на църква. Малко развлечение, насам натам и след това нищо и половина. А тие, които искат да правите това или онова, и да изпълнявате техните поръки, техните доктрини, техните учения, те искат да се хвалят с вас. Те искат да се хвалят с вас. Това е също тая доктрина, има която учение, че не се признава кръщаването на деца. И тогава се прави второ кръщане, което е престъпление, което е ерес. Понеже Господ е записал чрез Святия Дух в 4 глава към Ефесяни. Един е Бог, един е Господ Исус Христос. Една е вярата, една е надеждата, едно е кръщението. Не може по 10 кръщане. Не може. А защо иска да се прави второ кръщане? Ами да се хвалят колко хора са били по кръщане, те са били кръщени. А те са кръщени. Имаше една евангелизация там в Слатина, Универсиада ли се казва, какво е там в Слатина, дойде някакъв американец и започнаха там, раздават едни картончета, ние да се разписваме, че сме повярвали от неговата проповед. Чакаме, аз съм от 50 години вярваш, какво се разписвам тук. И народа масово се разписва на тия картончета и той ще отиде в Америка и ще каже, благодарение на моята проповед в България повярваха 10 000 души. А до един са си вярващи. Е това го правят тия, които да се искат да се хвалят с вас, че те са ви накарали да се кръсти още един път. Брат Борис, царство му небесно, брат Петре, ти имаш и волно кръщение. Имам таман две.
Е, как така? Еми такава, православната църква съм кръстен и в 50-ната. А, ние тия 50-ната не ги приемаме. Е, защо не ги приемат? В 50-ната църква ме кръстиха в името на Отца и Сина и Светия Дух. Вие как ги кръщават? Нали? Ама нема, те ние са необрезани филистимци. Веднага след тая дума необрезани филистимци, на другия ден дойде полицията и им слови катинар там на дома на събрани. И ги пратиха в доктор Лонг и те почнаха да ходят в доктор Лонг при необрезаните филистимци. Не може да ги наричаме братята си, за които Исус е умрял необрезани филистимци. Защо искат да го направят? Да се хвалят! Да се хвалят. Аз кръстих Петър Велев. Ама аз два пъти съм кръщан, а 100 пъти да се кръщам. Имаше един брат Златан ми е казвал, който се е кръстил към 10 пъти. Водно кръщение. Отива в баптистката църква, вече спасен, покаян, кръщават го. 50-та го кръщават. Отива от бендата, те му казва, а не, не, тия са нечестивци. Необрезани, трябва и в адвента, айди в адвентата кръстене. Десетина кръстенета човека направи, за да угоди на всичките. Угажда ли им? Нищо не им угажда. Да се хвалят. Да се хвалят колко души са повярвали, колко души те са. Повтарям ги тия неща, защото ме питат. Ти чрез кого повярва? Чрез Святия Дух. Е как така? Еми те така чрез Святия Дух повярва. Апостол Павел чрез кого повярва? Чрез Божия Дух. Савай, савай, що ме гониш? А да, апостол отиде при Анания. Еми отиде, защото Бог му каза на Анания да се помоли за него. Чрез Святия Дух. Ама кой ти е благовествал? Ама много хора са ми благовествали. Много. Много хора са ми благовествали, аз не съм приемал. Но дойде време, когато реших да се помоля и като започнах да се моля, изпълни ме Святия Дух със сила и аз извиках: жив си Господи и слава да бъде на името. Ето, чрез Него повярвам. Ама кой е твой духовен баща, бе? Мой духовен баща е моя небесен Отец. Той се намира на небето. И Исус казва: никого не наричай духовен баща. А в евангелските среди има духовен баща. И не само духовен баща, но и духовна майка. Коя е твоята духовна майка? Ама Господ не е писал за духовната майка, защото по негово време не е имало духовни майки. Защото жените са мълчали, не са като днешните духовни майки. Никой не наричай твой отец, никой не наричай учител, твой учител. Разбира се, става въпрос за духовен учител като дъно. Оние, които наричат учителя, грешат пред Бога. Какъв учител е дъно? Един еретик. Но учителя по математиката, по география, по история, учител, той си учител. Сега Ичко не може да ни каже учителката по география. Еми, учителка му е по география. Но тя не му е духовната учителка. Тя не му е духовната учителка. Както и за мене. Брат Петър, ти си моят духовен учител. Малквай! Исус е твоя духовен учител. Разбрахте ли ми защо ви карат да пазите тая доктрина, оная доктрина, да се кръщавате още един път, да вярвате, че Исус има братя, родени от Дева Мария и други лъжи, за да се хвалят с вас, че са ви заразили с тия ереси. Да се хвалят с вас. За това го правят. И да не ми дава Господ да се хваля, казва апостол Павел, освен с кръста на Господа нашего Исуса Христа. Обаче, чрез този кръст какво стана? Светът е разпнат за мен. И аз съм разпнат за света. Дали така е при нас? Дали света е разпнат за нас? Като живеем в този свят, дали му угаждаме, дали вървим по неговите пътища?
И така, в Христа Исуса нито образването има някаква сила, нито необразването, а новата твар. В Христа Исуса нито първо едното кръщение, нито второто кръщение ще има сила, ако ние не сме новороден. Защото много кръстени, вие знаете, и другарът Тодор Живков е бил кръстен, и цялото политбюро са били кръстени. И мислите ли, някои от тях може да се покаяли, не казвам нищо. Но повечето от тях са врагове на Христа. Те директно говорят. И сега ме питате, за кой ме питаш ли, за Гео Милев, дали да държи неговите там. Знаете какво пише Гео Милев там за поп Андрей? Последния залп го отправи в Божия храм. И това е християнин ли? Това човек християнин ли? И така ли го направи свещеник? С уродие той е гръмнал църквата. Тоест, тия, дето гръмнаха Света неделя, те са най-добрите, най-умрите. Избиха 200 невинни хора. 200 невинни хора. Ама той е голема работа, Гео Милев. Абе, никаква голема работа, един антихрист. На ония, които постъпват по това правило, по това правило, светът да бъде разпнат за тях и те да бъдат разпнати за света, нека бъде мир и милост. Тям и на Израила Божия. Винаги има условия. Тия, които постъпват по това правило. А не мир на всички човеци. Няма да стане. И затова при превода там, точно тая синодалния превод, пише как беше. Слава ви, сините Богу, на земята между човеците мир. Между кои човеци? Прескочили са нещо. Между човеците, в които е Неговото благоволение. На земята мир. Няма мир за нечестивите. Няма, така пише. Няма мир за нечестивите. Има мир за човеците, в които е Неговото благоволение. За тях има мир. Мир ви давам, моя мир ви давам, да се не смущава сърцето ви, аз не давам както света дава. И накрая, проче никой да не ми досажда, защото аз носа на тялото си раните на Господа Исуса Христа. Некои си мислят, че той е имал рани на ръцете и на краката. Той говори за раните, за побоя, за преследването, за униженията, които той е изживял заради Господа Исуса Христа. Знаете, още от началото съдът на Фест и после на Агрипа, че го унижаваха, че го хулеха, макар че Фест го нарече полудял си Павле, а Агрипа му каза: още малко и ще ме направиш християнин. А той отговори: желал бих не още малко, още много, но всички вие да станете християни, но без тия окови, и показва оковите, с които е бил държан. И така, това е неговите рани. Той носеше смъртна си присъда в джоба си постоянно и знаеше, че всеки момент може да умре. Но въпреки това отиваше и благовестваше и проповядваше Божието благовестие. Благодата на Господа нашего Исуса Христа да бъде с вашия дух, братя галилеяни, но да бъде и с нашия дух, но и сестри, не само братята, макар че той и сестрите тук ги е забрал. Ние казваме Божия дух да бъде и с нас, с домовете ни и така нататък. Сега, ако имате някакви нужди, кажете да се молим. Ако има нещо по Словото, да питате, брат Христо го нема, той ще пак да каже нещо. Кажи, Марко.
имам две нужди се ми предложи. Едната е от Комишанската църква на Аза. На една сестричка. От Конгрешанската? Да, с рак на лимфите и то е възможно най-тежкия рак. Бързо тече. Днес беше по-болна, днес беше по-болна и прави така вливания. И продължиха се молиме, когато излезе от болницата, вече сигурно утре ще я изпиша. Най-вероятно ще дойдем до вас, за да я доведа, за да я водиш като молитва на отричане и покаяние към както си наредни. Тя никога не е чувала дори за мирния договор. Да. Русица такова. Русица. Така и за налогчето за баба и Лили, и тя има тук разчупване, паднала е в опата и се изчупила си рамото. Кой? Бабата на Лили, на Лора, и е тук с операция, не може да става, не може да се движи ръката. Тя си е на възраст, жената на все пак, аз вярвам, че се... Еми да се молиме да се оправи. Да, Бог да й помогне да оздравее, защото това не може да се обслужва. Добре. Друг, Трамара, кажи. За една наша близка, на дъщеря ми приятелка, Таня се казва, Таня. Левтиния на кръвта има. Какво има? Левтимия. Левтимия. Таня за левтимия. Да. О. И за права пак да се помолиме, там то не пускат при него ни да влизи, не знам какво е. Абе, милост Господи, за той Павел. И за сестра му. Имаш ли някакви сведения за Павел? Нещо. Нали ти казвам, не пуска жена му никой. А, жена му не пуска. Не иска да говори с никой. За никой. И Теодора не може да влиза. Не пуска и Теодора. И това е. Ами изолирал се, ама може и врага да го изолирал. Да може да се свести, да се опомни. Ами ето хора, за които трябва да се молим. Те ще... Кажи, сестра, Саша. Може да се молим и за Сандра. Сандра, какво става с нея? Има 4 курса химиотерапия, но искат докторите 6 да ги направят и падат много кръвните показатели. Господ да ги възстанови, да я държи и нея, и за мене Господ да ми дава сили. Амин и на тебе, да. Господ да ви дава сили. Заимела за ръката много е подута. Боли ръката? Не, боли, тя се е надула. Ходила ли е на правец? Е, ходи, ходи там. Ходят и правят и разни такова работи, пак няма по-добре ми. Добре, друг. Ако нема, да се изправи. Брат Петре, да. Искам да ти изправя. Едно нещо. Но в Тецка има пожар дома. У вас? У нас. Ей, сестра Мария, какво ставаме? Защо? Щерно. А? Сина ми на Тецка ще се запали. Кой се запали? Моя Тервел. Сина ми се запали. Тервел? От цигарата? От цигарата. Е заспал за цигарата. Пандалона, яката и помола всичко. Аз ставам сутринта, нещо мирише, той не ми дава да писам в неговата стая. Гледам от балкона, от неговата стая излиза пушика и пушика влиза, аз блъскам вратата, влизам вътре, значи човек да си бръкне... Те са щели да се задушат, да избръкне. Той е сам, тя е в болницата. Това е болницата. Панталона му гори, якито му гори, панталона, якито на кофе, те изгоряха. А той се запази по някаква Божия милост, се запази, защото... Бях будна и го събудих. Иначе щяхме да изгорим и ние. Това е. Ще молим за него. Ще се молим, ама Тервел кръстен ли е? Тервел е кръстен 8 годинки. А, добре. На 9 годинки е взимал Господна ветеля. Тервел знае словото повече от тебе, от мен. Всичко знае. Не иска да ходи на църква. Ама не иска, ама трябва да дойде тук да се откаже от тия цигарици. А може ли? Като го знае, Святия Дух да диша дим. Ами, както си е такова и там имаше грехи и всичко ще да плавне, ще да изгори. Еми ето, знанието няма полза, знанието като не се изпълнява. Но се молиме да го вразуми Господ, да се свести и да се опомни.
Добре, да се молим. Говорим, но той ще се има. Господи, слава да бъде името Ти, благодарим Ти, че ни събра тази вечер на молитва. Бъди с нас, чуй нашите немощни молитви, изпълни ги в сила, Господи, защото си мощен да помогнеш и на Тервел, да помогнеш и на тая жена, която е болна от левкемия, да помогнеш и на Павел, който е много зле, Господи. Към Тебе викаме, към тия нещастни хора да им помогнеш. Милост и за тази жена, която е болна от рак на лимфите. Господи, смамри го този дявол и дай шанс да може да се изповяда, да може да повярва и да спаси душата й. Запрати на лукавия, Господи, да не се докосва до нея. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те за всеки един от нас, мини от глава на глава, от сърце на сърце. И помилвай ни и спаси ни, Господи. Слава Тебе. Молиме Те за Имела, за ръката й. Отекла й е ръката, Господи, Ти знаеш защо е това. Ние Те молиме да отпушиш вени, артерии, нерви, лимфи и ръката й да бъде възстановена. Смили се, Господи, за Твоя народ, помилвай ни. Молиме Ти за нашите роднини, моля Ти за моята братовчетка Ана, Господи, докосни сърцето й, благослови децата и внуците й. Милост, Господи, и за другата Ана, благодаря Ти. Ето тя е повярвала и твърди, че се чувства много добре. Господи, откакто сме я представили на молитва, съвършено да бъде изцерена, за да се прослави името Ти и тя да свидетелства. Господи, молиме Ти за Хавина, изцери, премахни болките в кръста. Молиме Ти за Слави, който има някакви болки и не може да погледне с главата нагоре, предполага, че има някакъв шип по гърба. Докосни шипа и цери и премахни болките. Господи, дай съвършено здраве на Панталей, не допускай повече болки в кръста, в крака му. Благослови малкия Иско и цери го съвършено. Молиме Те за брат Пламен, за съвършено здраве и за неговия дом, за дъщери, за зетове и за внучетата му. Господи, помилвай ги. Благослови дома на брат Иван и сестра Мария и опази ги от всякакво зло. Господи, смили се за брат Дани, за бъдещето му. Молиме Те за Сандра, за пълно изцеление. Дяволе, да се махаш от това момиче Сандра. Дух на рак в името на Исус, напусни този дом. Махай се от Сандра и отивай там, където Бог ти определил място и не се връщай, не обреждай друга душа. Господи, помилвай ни, слава да бъде на името Ти. Милост, Господи, за Бойка, бъди с нея, благослови я, помилвай я, милост за Цветелина, милост за Лили, помилвай ги, благослови ги, сине Давидов, милост за Димитър, благослови сестра Мара, сили, здраве, дай на ней, на дъщеря и на внучката. Милост за сестра Станка, изпълни нейните желания и нейното семейство да бъде благословено. Молиме Те за брат Тодор, изцери го от диабета, да изчезне диабета в името на Исус, да се разпръсне. Господи, благослови и брат Патриков, бъди с него, ръководи го, помагай му. Молиме Те за Ели и за нейния дом. Господи, благослови дома й. Молиме Те, Господи, за сестра Ваня и нейното семейство и нейния дом. Помилвай ги, благослови ги. Господи, смили се за сестра Цецка и за нейния син Антуанет. Бъди с него, ръководи го, Господи, помагай му, откъсни го от тая връзка с тая ромка. Независимо, ние не сме против ромите, но не му е мястото там. Той е младо момче, хубаво момче, да си намери подходяща другарка, да създаде здраво християнско семейство. Благослови го, съвършено му дай съвършен мир. Господи, смили се за брат Димчо и неговия дом. Благослови баща му,
Майка му, брат му, снаха му, Гергана благослови, помилва я, благослови баджанаците му, Господи, цели им дом и род, пази ги, помагай им, ръководи ги, Господи, слава Тебе! Молиме Те и за Весела, и за нейния дом, и за майка, и цели майка, и помилва я, и това момче с нея, подари му спасително покаяние. Господи, милост за Твоите раби, за Теменушка, молиме Те да я защитиш, не само нея, но има и други наши сестри се оплакват, че на работните места се развихрят окултисти, сатанисти, магиосници и не знаят какво вършат и затова ние Те молиме да осветиш всичките им машинации и всички планове на дявола за Твоите деца, да бъдат сринати и унищожени. Молиме Те да ни пазиш по пътищата, благослови брат Панчо, благослови брат Христо, той сигурно е в неговото село, него Шево, там където е, пази го от наранявания, пази го от настинки. Молиме Те за всички други наши брати и сестри, които са пръснати из този град и не са могли да дойдат по една или друга причина. Там, където са, посети ги, благослови ги и помилвай ги. Слава да бъде на името Ти, алилуя! Благодарим и Ти, Господи, и сега Те молиме. Мини от глава на глава, от сърце на сърце. Милост, Господи, и за сестра Мария, и за нейния дом, за сина и за дъщеря, и за зети, за внучката, и за целия дом и род. Боже, помилвай ги. Слава Тебе, благодарим Ти, Господи. Молиме Те и за брат Ясен, и за неговия дом. Молиме Те за брат Методи. Молиме Те, Господи, и за дъщерите му. Помилвай ги, благослови ги. Молиме Те за тия нашите сънародници, пръснати по целия свят. Каквото и да става, пази ги, помагай им. И пази ги от всякакво зло. Господи, пази България от катастрофални земетресения, катастрофални наводнения. Пази ни, Господи, и ако стават някакви от Тебе изпратени бедствия върху този народ да се покае, не допускай да загиват хора. Не допускай, Господи, жертви. Слава Тебе! Благодариме Ти! Славиме Ти и Те величаваме, Свята Тройца, един Бог в три лица, поклон на името Ти. Амин! Добре, казвайте, ако има. Някой ден. Знати, за жената болна от левкемия, понеже знам, че това е тежка болест, немощ има, да й четат или тя да чете мирния договор и ако мога си изповядат. Абе, не се молихме и за тази жена да си чупила лаката. Да? Да? Не марете дето предо. Каза едно. За? За Пантелей. Значи, нали, по тия увеселителните паркове има едни играчки такива, за деца, колички, други неща. Има едни кончета. И то бяха едно такова конче тъмно и се движи. Ами малко, извинявай, Панталей, но света ти дърпа, нали така ти дърпа. Интересно ти е. Едно време имаше такива на великденските празници, какво им викаха, са борили на, ти не знам, ти си по-млад. Точно до вас там, дето сега, срещу кино Левски, това беше някакви казарми и целото беше празно. И само въртележки, циркове, това беше там, цело. Панаирджийски. А? Панаирджийски. Панаир. А ти помниш ли някой от тия панаирджийски? Помня, да. Защото аз бех голем вече ученик, бех и там. Отивахме и аз съм се въртел на тия въртележки, нали, седнем на едно. Върже се тука и едно и мое съученик падна отгоре
отвър за се и тук рамото му става на сол. И остава си за цел живот, е така ходи цялото рамо. От тия палехиджински номера. Така. Дявола се мъчи да го отвее сигурно. Да те отвее към тия, към младежките спомени. Там да се завъртиме на въртелечките. И за брат Христо виждам един свещеник, дълга брада, с черни свещенически одежди. Черно расо и черно гирмия. Трябва да служи брат Христо там на Негушевци, да проповядва, да говори на хората, на колко ще го чуят. Между другото и за брат Тодор Патрико виждам 2-3 пъти свещеници. Свещенически одежди. Такива тъмни одежди. Крайно време е да те ръкоположат брат Патрико. Това е. Има ли друг? Да, се виждаш ли нещо? Добре. Ами да се изправим и да завършим. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С народа ни. Амин. С църквите ни. Амин. И с църквата на Господ Исус Христос в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин. Знаете, в събота Господна професия.